Освен това, в системите за привличане на клиенти, доста неща имат отложен ефект. Вие вършите някаква работа днес, утре, другия ден, но ефекта от тези действия може да проличи след дни, дори и месеци. При това, колкото е по-голяма фирмата, толкова повече дейности с отложен ефект тя може да си позволи. Когато фирмите са по-малки, те трябва да се опитат да извършват действия, които имат бърз ефект. Например, Public Relations, връзки с обществеността. Това е едно действие, това е цял комплект от действия, които можете да осъществявате за привличането на потенциални клиенти. Но връзки с обществеността, това е инструмент, който носи отложен ефект. И малките фирми не могат да си позволят да използват пълноценно този инструмент, защото той изисква първо, че много време, второ, че много човешки ресурси и трето, че струва скъпо. Затова малките фирми повече използват инструменти с много бърз ефект, както например, ние ще даваме по-нататък и други примери, но например реклама с някаква акция, където човека вижда, че има намаление на някакъв продукт и трябва да се обади, да дойде, да кажем, в някакъв магазин или офис и да закупи продукта или услугата, възползвайки се от тази акция. В този случай имаме много бърз ефект от нашето действие, защото ние подготвяме рекламата, публикуваме я и ефекта идва веднага. Ние веднага получаваме реални клиенти, но за това също ще говорим по-нататък в маратона.